Момчета, елате при мен. Ево, брат. Опа, що става, брат? Нищо интересно. Вие как сте? Чудесно. Супер сме. Вие какъв адрес дадохте, къде отиваме? При момчетата как? Примчетата, да, съберем нашата група. Моем Вито са ми сложили локация. Да, ние трябва да гледаме Белот, брат. Ние сме там 7-8 момчета събираме и тя идва да се И късва. чупнем семки, тя чупи с нас. Да, бе. 8 момчета и едно момиче. Да. Нещо странно ли има? Не, Нередно. моля ви. Не, тя е много готина, много без се вписва. Всички я харесват. Да, тя е one of the bros. Сигурен съм, че всички я харесват. Да, бе. Да, абсолютно. И никой няма симпатия към мен, това е много странно, между другото. Кой я Ало? харесва? Да, идваме. До 10 минути. Толкова. Айде. Значи ставаме 18 човека. Супер. И колко тях са момчета? Кошко, Иван, 2... Те се събират. Не разбрах само от 18 човека. Колко са момчета? Май сме 17, брат. Да, сега и аз. Ма ние сме си ние, брат. Да, бе, свикнали, Винаги бе. сме си били ние. Да, бе, и идват, отиват, тя води някой, после си. Чакай, извинявай, ще прекъсвам. От 17 човека никой няма симпатия към момичета. Няма как. Вие гейове ли сте? Не, бе, брат. Не, бе, брат. Не, те си мъже на място всичките. Да, бе. Тя просто не се разбира с приятелите си, брат. По-е лесно с момчета, защото няма драми. Да, много ми се искаше е така, ако мога да имам гадже да е като тебе. Мене. Да, бе. И аз така. Ви обичам момчета. Там братската любов е най-силна. Е, това е. Чук. Айде.